Слав, ти вече имаш две книги. А, какво е твоето основно послание към читателите на твоите книги? Моето послание, както и към хората, е когато човек разпознае нещо, което е негово, този, който може да разпознае книгата, да я прочете от душа и да я препрочита, защото за мен книгата е един наръчник в живота си как да следваме и как да се борим с болести, с незгоди, с болки, как да преодоляваме болката и по какъв начин ние можем да сме успешни в живота. Препоръки на никой не можем да дадем. Ако човек не иска, той никога не може да получи. Просто пожелавам на всички да са в едно приемане, защото когато човек е в приемане, той всичко може да научи. Дали от моята книга, дали от друга книга. Всяка една книга дава своята сила на познание. Но в крайна сметка, готови ли сме да я приемем? Готови ли сме по някакъв начин да я усетим със сърцето си и да я чуем с разума си, а не да я прочетем и да я захвърлим. Всяко едно захвърлено нещо, това е една захвърлена душа. Когато ние захвърляме нещо, ние забравяме себе си. Мислим, че сме захвърлили книгата и казваме: ето, това е поредният шарлатанин, който по някакъв начин е издал книга само и само да спечели. Но не, мили хора, аз съм я издал, за да може не да спечеля. Даже и съм на загуба, а съм я издал по някакъв начин да бъда докосна, за да достигнете до тази истина, до която аз съм достигнал. С преживяванията на живота, които ми са се случвали. Да, всеки ще каже: ема и на мен са ми се случвали определени неща. Така е. Но всеки има своята различност. И нека, след като сме различни, да направим живота по-хубав на тези хора, които имат нужда да чуят, да видят и да разберат. Посланието ми е: обичайте се, четете от душа, разбирайте нещата с разума си и разгръщайте съзнанието и подсъзнанието си.